Обръщам се към вас като потребител, каквито сме абсолютно всички ние, тъй като с удоволствие установявам как със всеки измина ден, как все повече и повече хора искат да знаят происхода, ефикасността на продуктите, които ползват, и ще ви разведа и с моя дом, за да видите какво присъства в него, какви продукти, неща, които всеки един от нас използва в своето ежедневие. Стартирам от кухненският ми шкаф, където виждате перилни и почистващи препарати. Характерното за тях е, че са концентрати и може би са надминали своето време, тъй като още преди 65 години е създаден първия биоразградим продукт. Тук виждате кана за затопляне на вода и блендер. Предполагам, че във всяка една къща присъстват. Типичното за тях е, че са от такъв материал, че не допускат във водата или съответно в продуктите, които се слагат в блендера, да пускат микропластмаси и бактерии. А тук е изключителната система за пречистване на вода. Това, което мога да кажа за нея, че освен, че пречиства водата, най-характерното и най-важното, може би, за нея е, че тя запазва минералните съставки на водата, като калций и магнезий. Естествено, че всички имаме тигани в нашите кухни. Този тиган е с незалепващо покритие. Забележете дръжката колко е равна и когато се обърне, не ти се котушка така из печката или плота, където я оставите. Важното е, че се готви с съвсем малко или без никаква мазнина и храната се приготвя много по-бързо и така успява да запази максимално от хранителните си стойности. Ето и банята, в която има паста за зъби, която също е концентрат и се ползва колкото грахово зърно, четката за зъби, течният сапун, другият сапун, както и душ гелове, маска за коса, шампуан за коса, балсам за коса, както и в по-големи разфасовки душ геловете. Продукти, които са познати на света от 70-те години. Минаваме и през коридора, където имаме пачове за очи, дезодорант и мокри кърпички, които са напоени с универсалния препарат за почистване лок, за който споменах. Идеални са за път, за вкъщи. Винаги стои, освен тук в коридора, винаги имам и в чантата. А тук е вълшебният ми шкаф с хранителните добавки Nutrilite, които са с 90 годишна история. Да не пропуснем и хладилникът, в който има енергизиращи напитки, богати на витамин В, протеинови барове и барчета заместители на храна. А ето и моя кът спа в моята спалня, където има бяла и цветна козметика, на която се наслаждавам и сутрин, и вечер, и след баня. Изобщо това са продукти, които наистина намират решения на различни казуси, на различни предизвикателства. Имат много патенти, което означава, че за тях стоят много научни изследвания и преработки и подобрения непрекъснато. Интересното за тях е, че са проследяеми, тъй като компанията притежава собствени сертифицирани ферми и всичко може да се проследи от семенцето до самият продукт. И не на последно място, но според мен е много важно, е, че те имат гаранция цели 3 месеца, 90 дни. Какво означава това? Че вие закупувате продукт, но вие буквално го тествате, вие го пробвате. И по една или друга причина, ако не е вашият продукт, примерно ако си вземете шампуан за обем, но установите, че не е вашия, можете да го замените с хидратиращ шампуан. Това е просто като пример. Но просто ако не сте доволни, можете да го върнете
и компанията ви връща всички пари, които сте дали. Така че взимайте информирани решения и бъдете здрави и разумни.